Има едни хора, които не можеш да задържиш. Не защото не ги обичаш достатъчно, а защото любовта ти не е клетка, дом без ключ, без стени. Те идват със стъпки, които не оставят следи, но душата ти ги усеща още преди да си ги видял. Нещо в тях те кара да искаш да ги разбереш до край, да ги запомниш, да ги обичаш, дори когато не ти е позволено. Сърцето ти знае, не можеш да ги опитомиш. Те са вятър, бряг, безвремие и въпреки това си готов да опиташ, да ги чакаш, да се научиш на тяхното мълчание, да обичаш дори отсъствието им. И знаеш ли какво разбрах? Понякога едно докосване на душите е достатъчно. Една среща и целият ти вътрешен свят се пренарежда. Ако и ти си срещнал такъв човек, не тъжи, че не е останал. Благодари, че е минал и знай, че дори никога повече да не се върне, той винаги ще бъде в онази част от теб, която се научи да обича без очакване, без притежание и без край.